Здравейте, скъпи приятели! Тази вечер ще говорим с мой приятел Мирослав Иванов, който е икономически журналист. Ще говорим за трагедията в Своге, край Своге по-скоро. Оценявам, как го кажа, разбирам важността на темата и в никакъв случай не казвам, че трябва да подходим към нея лековато, т.е. въпреки, че днес е обявен ден за траур, това за мен не означава, че не трябва да се коментира темата, обратното, трябва да се коментира сериозно, без ирония и без излишна помпозност и така нататък, и разбира се с уважение към трагедията на семействата на загиналите и на пострадалите в този ужасяващ, бих казал, инцидент. Сега ще ви помоля, виждам, че вече има няколко души, които гледат. Понеже за първи път правя коментара от страница, специална страница на контракоментарната рубрика, ще ви помоля да смените, да шервате това видео, за да се популяризира малко повече, да не останеме само камерен състав зрители, в което няма нищо лошо, защото в крайна сметка гоним качество, а не количество. И по тази причина съм избрал и характерен събеседник, който, както вече казах, Мирослав Иванов, икономически журналист, пише за сайта Трансмедия и смятам, че един от малкото, казвам го отговорно, компетентни журналисти в България, които могат да коментират въпроси, свързани с финансовите потоци в страната, особено когато те водят до корупционни схеми, и той може да го коментира информирано и компетентно. Отново ще повторя, скъпи приятели, споделяйте това видео, за да има повече хора, които да чуят днешния контракоментар с моят приятел Мирослав Иванов. От тук нататък така ще бъде. Смятам да правя тези рубрики, да го кажем така, от тази страница. Тази вечер, освен че Миро е мой гост и събеседник по темата, съм подготвил и ще върви като фон един много интересен и опитан текст, който видях в YouTube на една испанска фирма, Industrias Duoro, мисля, че се произнася. Някой, който говори испански, ако греша, нали, моля да произношението, бъдете снисходителни, испанския не ми е стихия със сигурност. Това е корпорация, която произвежда съоръжения, ограничители за пътища или така наречените мантинели. Не само тях, разбира се, доколкото разбирам от името на тази корпорация, това е фирма, която се занимава с продукцията, производство на всевъзможни тежки индустриални елементи, сред които спадат и, разбира се, мантинелите или тези ограничителни съоръжения по пътищата, които ние наричаме тук мантинели. Приятели, отново, трети път ви помолвам да споделяте това видео, защото за първи път го излъчвам от стената на фен страницата контракоментар. Вече виждам, че има 10-15 души, които гледат. Да се надяваме, че ще се увеличат благодарение на вашата помощ. Тази вечер, както казах, мой гост е Миро. Той чака в момента на скайп линията. Реших да въведа този формат. Надявам се, че звукът ще бъде добър. Само секунда да си спра звука от телефона, защото не искам да звънти нищо допълнително да се чува. Та така. Приятели, Миро в момента е на линията. Надявам се, че се чуваме с него нормално и се надявам, че звука ще стига до вас нормално. Здрасти, Миро. Чуваме ли се? Здравейте. Аз чувам, да. Само секунда, искам да върна обратно да дойде при мен звука от Фейсбук, да чуя как е. Да, чувам, че звука на Фейсбук е добре. Приятели, и Миро, здрасти. Това, което исках да попитаме, нека започнем разговора така. Лично аз изпълням едно разследване на сайта Биво, или поне аз там съм го видял. Ако ти си се ангажирал също с темата, разбира се, може да споделиш, но аз там видях тази информация преди година-две, може би, беше. Те бяха направили едно проучване в обществените поръчки. И бяха стигнали до информацията, че тези обществени поръчки в България, свързани с пътната инфраструктура, с пътното строителство, или това, с което нашия любим премиер
генерал-лейтенант, доктор, доктор хонорис кауза, Хаджи Бойко Борисов, обича да се хвали асфалта и той дори иронизира. Асфалта не става за ядене, нали? Той иронизира тези, които се противопоставят на основната рекламна кампания на ГЕРБ, една от основните пропагандни линии, а именно пътното строителство. Той, нали, така с неуважение се отнася към тези, които критикуват, нали, неговите напани, нека го кажем така, пътностроителни. Тук ще отворя една скоба, ще кажа, че видимо от инцидента в Своге, асфалта не само не става за ядене, но не става и за каране. Или поне това е заключението на Агенция Пътна инфраструктура. Мисля, че те в момента се заеха с инспекция, проверка и така нататък. Връщам се на темата. Разставянето в Бивол посочи тогава, преди година-две, не си спомням точната дата, че около близо 1 милиард лева, 800 или 900 милиона лева, свързани с пътни поръчки, и поръчки за пътно строителство в България, са насочени от държавата, от еврофондовете към две групировки от фирми, които могат да бъдат проследени, включително и в самия сайт Бивола и в други, нали, медийни публикации, водят тези, как да го кажа, консорциуми, може би е подходяща така бизнес думичка, тези консорциуми от фирми водят до две ноторни личности в България, бих казал дори одиозни. Единият е петролен магнат, другият е медиен магнат или, ако трябва да цитирам имена, Златев и Пеевски. Има ли нещо такова, Миро? Може и в момента, тъй като така ли съм обявил този контракоментар като с подзаглавие трагедията в Своге, следвайте парите. Можем ли да говорим, че сега, разбира се, давам си сметка, че темата е много дълбока и предполага много по-сериозно и задълбочено изследване, а не разследване, не само изследване, а не само в последните няколко дни или часа след трагедията, нали, каквото можем да изровим така на повърхността, каквото знаем. Но така или иначе, можем ли да говорим, че в този случай също парите, ако ги проследим, свързани с ремонта, с поддръжката, с облагородяването или какъвто е там термина на този участък от пътя, донесъл смъртта на, разбирам, че вече жертвите са 16, ако не греша, можем ли да проследим тези пари и те ще доведат ли пак до някоя ноторно известна, печално известна личност в България? Здравейте, първо от мен. Аз си позволя в началото първо да изкажа съболезнования на близките, на хората, които загубиха толкова животи в една безумна, нелепа катастрофа. Само мога да кажа кураж на тези хора и надявам се те да получат удовлетворение от разследването, което ще се надявам се да се случи. Директно към въпроса ти, без съмнение, във всяка една сделка трябва да гледаме къде отиват парите. Аз добре си спомням случая, за който ти говориш. Това се случи през 2015 година и се касае за първи опит за продължение на автомагистрала Тракия. Ако си спомняме, в началото на втория си мандат Борисов го постави, премиер Бойко Борисов постави построяването на автомагистрала Хемус, извинявам се, не Тракия. Да. Автомагистрала Хемус като приоритет на правителството си във втория мандат. Той е приоритет и в третия мандат, ако не се лъжа. Не само не се лъжа, а съм убеден, че дори е разписано в така наречената им управленска програма. Та през 2015 година се случи един търг за изпълнението на проекта за построяването на магистрала Хемус, който беше разделен на два лота и тези два лота бяха спечелени от компании, които едната е консорциум около GP Group, която е директно свързвана с господин Златев, и другата консорциум около ПСТ Group или ПСТ Холд, която по това време беше свързана с господин Пеевски и Първа инвестиционна банка. Тези два търга в последствие станаха причина за този случай, в който Борисов посети Лондон. Там имаше едно изказване от българин, дали се вижда в огледалото си сутрин и кого вижда в него, и така натам, добре познатата история. Показателното е, че този търг, който беше за малко, цитирам по памет, някъде около 850 милиона лева, търга за
тези две отсечки се случи в края на годината, между 15 и 20 декември. Защо го подчертавам? Защото това е огромна сума за мащабите на България. А времето, в което се разиграва търга, т.е. отваря се документацията, бяха изключени компании, които бяха подали оферта по-ниска от офертата на спечелилите. Та времето, в което се случва, е най-слабото от гледна точка на внимание, да го наречем най-общо казвам. Т.е. хората, медиите, по това време вече са ваканционно настроени, вниманието към само такъв тип информация е много по-слабо. Да. Ще отворя скоба, ще отворя много бърза. Това е типично поведение не само на трите кабинета на Борисов, първи, втори, трети, а на всяка една почти без изключение власт, а именно изключително важни решения се вземат в навечерието на някой голям празник, най-често на Коледа. Такъв беше и коледния подарък, моята оценка на събитието, на случката, с промяната на плана за управление на Национален парк Пирин, ако си спомнеш, което предизвика поредица от протести. Прекъснахте, продължавай нататък. Аз ще добавя обаче, че в това време се вземат решения, съгласен съм с това, че са важни, но обикновено те са свързани с някакъв проблем. Тоест, вземат се целенасочено в това време, за да не станат достатъчно публични. Или те са свързани с някакъв корупционен, или те са свързани с някакъв проблем, който е би предизвикал конфликт, би предизвикал някакво недоволство, ако щеш негативна реакция в обществото. Да, тоест, да. Тогава се гласуват решения, в които винаги има някаква конфликтна компонента. Това като предисловие на историята с ремонта на отсечката, за която се говори в последните дни. Какво всъщност е важното да кажем там в последни два дни, да кажем основно днес от компанията изпълнител Трейс акцентират на това, че от тяхна страна проектът е изпълнен така, както е бил заложен предварително от Агенция Пътна инфраструктура и той след това е обектът е издаден и е прият. И между другото трябва да кажем, че това наистина са факти. Тоест държавата в лицето на контролния орган Агенция Пътна инфраструктура е приела този обект с всичките условности, че след това е имало някакви забележки по него, а пък изпълнителя не ги е отстранил, но този обект е бил прият. Т.е. някой в държавата е бил съгласен с всички параметри по него. Проект, изпълнение, дали вече експертите по пътна безопасност говорят за качество на настилката, за мястото на поставяне на мантинелата, за качеството на мантинелата. Това, разбира се, са все компоненти, които могат да бъдат оценени от тях. Но някой е приял всичко това нещо. И е важно да знаем в крайна сметка кой е този някой, т.е. това е някакво длъжностно лице, това е някаква комисия. Това са някакви хора, това са живи хора, които бидейки на своята длъжност, т.е. длъжностни лица, са приели всичко това. И ако те са убедени, че това нещо е трябвало да бъде прието, то е добре да стане ясно, че те са били убедени. А ако ще... имало някакви забележки към момента, в който е било предавано, е добре също да го знаем. Но теорията, че към онзи момент всичко е било много прекрасно и само колко 3 години, даже по-малко 2 години, защото от 2016 година е прието с АК-16, 2 години по-късно настилка, там други компоненти по пъти до такава степен са изхабени, да използвам този термин, че вече създават опасност за движението. Това просто е несериозно и не може да бъде аргумент. Ако това е валиден аргумент, то не искам да се представям какъв е мащаба на бедствието в цялата държава предвид крупното строителство, пътно по време към господин Борисов. Ще си позволя да прекъсна, за да цитирам един статус на един друг мой приятел и на живо и във Фейсбук, Тома Белев. Той е човек, който обикновено прецизно борави с фактите, т.е. няма да го подложа на съмнение относно датировката. Томата пише следното. Договорът за основен ремонт е сключен при Борисов първи. Борисов едно. Предполагам, че тогава говорим за или за Плевнелиев, или за Лиляна Павлова. Изпълнението на договора е прието 20 членна комисия без забележки при Борисов II. Предполагам, че тогава вече наистина МРРБ се ръководи от небезизвестната личност министър Лиляна Павлова, сега в
момента не си спомням какво вече е министър. Тя беше на много неща. Министър на председателството. То мина, не знам дали е безработна вече, не съм следил, признавам си. По-нататък пише Томата. При Борисов трети, многочленна комисия установява много проблеми, които изпълнителят не отстранява и следват няколко ПТП-та с 17 жертви. Предполагам, че това не са тези 16 жертви от последния инцидент, за който говорим в момента. И най-вече това, което истински ме впечатлява в този контекст, това е едно заглавие от вестник Стандарт от, само да видя, 27-ми, вчера. Пътят убиец пет пъти не бил ремонтиран. Не бил ремонтиран. Обърни внимание, Миро, това е новина, че пет пъти подред, очевидно имало предписания за ремонт и така нататък, и пет пъти подред не е бил ремонтиран този път. Та, въпросът ми в тази връзка ми, как ти би коментирал това нещо? Аз съм сигурен, че общо взето хронологията съвпада и че Томата не бърка, но ми се струва, че отговорността, говорим за политическата и вероятно наказателна отговорност, лежи върху членове на кабинета Борисов. Говорим за Агенция пътна инфраструктура, която е под шапката на МРРБ. Говорим за министрите на регионалното развитие и благоустройство, които вероятно са тогава министър Плевнелиев и тогава министър на МРРБ Лиляна Павлова. Правилно ли разсъждавам в тази посока, че ако говорим за разследване, защото под видеото имаше един коментар също така от, не помня от кой вече в момента, някои от хората, които ни гледат, на кого? Ето. Само да видя. Не, скри се коментара. Така не, че, но смисъла на коментара беше от кого да ги очакваме тези резултати от разследването. И ето, ние с теб се опитваме не точно разследване, но да коментираме някакви известни факти. И това е моят въпрос. Правилно ли разбирам, че политическата и вероятно наказателната отговорност лежи върху тези хора? Кабинета Борисов 1, кабинета Борисов 2, кабинета Борисов 3. И политическата, без съмнение, лежи точно върху тях. Наказателната би трябвало да имаме очаквания разследващите да постановят, да установят и след това да приложат достатъчно доказателства за това, чия е вината. Това, което виждаме до момента е, за съжаление, по мое мнение, хлъзгане по най-слабото съпротивление. Всичко да бъде стоварено върху някакъв клет човек, който управлявал този автобус. Не казвам, че той няма своята вина, може би я има, може би няма, не знам, но всичко да бъде стоварено върху него просто е, освен че е тежко безумие и е дълбока несправедливост, за мен поне някакъв опит за търсене моментално на някаква изкупителна жертва и насочване на цялото внимание на там, именно с цел да не бъдат търсени отговорни в изпълнителите или в приелите този обект. И тук моментално стигаме до въпроса дали това не представлява политически чадър. Да, това е катастрофален чадър, който се налага над останалите замесени в този скандал. Аз нямам никакви съмнения по отношение на фактологията. Самия аз стигнах горе-долу до такива данни. Не съм ги свързвал конкретно с правителството, но като време съвпадат съвсем с данните, които обяви и ти. Да. Така че в този период са правени както заданието за изпълнението на този обект, така и самия ремонт, така и приемането му в трите правителства. Какво се е случило между момента, в който е прият без забележки, и момента, в който комисията е установила толкова наброй недостатъци, че е било необходимо ремонт, е добър въпрос и аз много се надявам, че ще има отговор, защото това също е свързано с политическа отговорност. За мен, Миро, абсурда е в... Да, кажи, довърши си. След това, че държавата е имала в лицето на Агенция пътна инфраструктура, е имала няколко опита, пет поне документирани на брой, в които е изисквало от изпълнителя да направи ремонт на участъци от трасето и тези ремонти не са се случили, граничи с, как да го кажа, невъзможността изобщо да можеш да го осмислиш, защото ако един контролен орган казва, то ние им пишеме писма, обаче те не отговарят, това е, меко казано, несериозно и е отвъд границата на търпимото и със сигурност някой има и да търпи тук отговорност, включително и наказателна. Казвам защо? Да. Защото ако държавата в лицето на Агенция пътна инфраструктура е установила, че има изпълнител, който отказва да изпълни след това ангажиментите си, които са по договор,
Тя имала пълната свобода и пълната възможност да го отстрани от всички останали поръчки, които е организирал, от всички проекти, които изпълнява. Дори в момента компания от икономическата група на Трейс, защото не трябва да говорим само за Трейс като една компания, това е огромна икономическа група, която всяка фирмичка участва в консорциума и така натам. Това е тежка тема, която да. Е свързана с начина, по който се разпределят парите за инфраструктурно. Ти постепенно мина към втория ми въпрос и тук ще прекъсна, за да кажа две-три неща, искам да припомня в контекста на този разговор, а именно пълния отказ на държавата да търси отговорност от тези, които би следвало да изпълняват такива поръчки, особено когато те са критично важни за, дори бих казал, за националната сигурност, защото катастрофи, при които загиват по 15-18 души, в никакъв случай не са предмет извън националната сигурност, тъй като касаят индивидуалната сигурност на всеки български гражданин. А за мен това е един от основните параметри, едно от основните измерения на качествените политики – индивидуалната сигурност. Та, искам да припомня две-три неща. През 2006 година, край връх Бакаджик, автобус се обръща, мисля, помита и убива 16 души. Тогава беше обвинен, доколкото си спомням, все пак е преди колко там 12 години, и беше обвинен шофьора. През 2004 година в Лим, Черна гора, мисля, че се намира това нещо, помните трагичен случай с автобуса, който падна в реката, там загинаха 12 деца, отново се потули в голяма степен истината и отново мисля, че беше обвинен шофьора. Хитрино, съвсем така непосредствено наскоро случило са трагедия. Отново виновни са машиниста, или там, нали, къвто е там машиниста и помощника му, тези, които са управлявали влака, карали са влака, грубо казано. И отново ние нищо не разбрахме за фирмите, които са навързани, които са пренасяли това опасно вещество, с неясно каква цел, неясно откъде, неясно за къде. Но имаше достатъчно индикации, включително и журналистически разследвания, че говорим за фирми, които са свързани около Георгиос Георгио, този прословут бенефициент на Първа инвестиционна банка и така нататък. Сега говорим за Своге и отново вината, като че ли, следейки последните публикации, отново като че ли ще бъде направен опит да бъде стоварена вината върху гърба на шофьора, който този път обаче, както и ти го писа днес, нали, в един коментар, не мре. Оказа се по-костелив орех, нали, и не може да се прехвърли всичко на неговия гръб, защото той все пак е жив и ще може по някакъв начин да се защитава. Между другото, ще припомня и нещо много любопитно, че преди няколко години загина при много, според мен, странни обстоятелства шофьора на автобуса с децата. На прав участък катастрофира, блъска се в дърво и загива. Съмненията са, че получи инфаркт, но лично аз смятам, че е напълно възможна и друга хипотеза за неговата смърт. Като заговорихме за фирмата изпълнител и за този консорциум от фирми, които са били отговорни за това, и за мълчанието на държавата пет пъти подред не може да принуди изпълнителя да си свърши работата, да направи ремонт, да отстрани евентуални пороци. Докато си говорим, аз ще пусна за фон да върват, само да се скрия първо себе си, ще пусна за фон да върват ето това видео, което в момента тече, скъпи приятели. Това е видео от тази испанска компания, не и правя реклама, дори не я знам коя е, но ми направи впечатление тази индустрия с Duero. Те тестват според европейски стандарт EN1317, тестват устойчивост на мантинела, точно такава, каквато би трябвало да има в България. Автобусът тежи 13 000 тона, килограма, 13 тона. Точно мисля, че в параметрите, в които е бил и автобусът, при който загинаха, виждате в момента как той се блъска в мантинелата и виждате какво става. Автобусът се отклонява и се връща обратно в пътното платно. Мантинелата не се къса. И този автобус се движи със скорост 70 км в час. Тоест, ако приемем хипотезата, прочетох някъде днес в медиите, че шофьорът е карал с 13 км превишена скорост, напълно възможно е тази мантинела да е била спряла автобуса, ако е била изпълнена по тези европейски стандарти, а именно стандарта EN1317. Ще оставя видеото да си върти, докато ние си говорим с Мирослав. Миро, стана дума за финансовата нишка и това е, нали, темата на днешния контракоментар. Утре ще говоря с професионалисти в сферата на пътната безопасност, именно в сферата на такива съоръжения, които са край пътните, нали, ограничителите, пътните ограничители. Но въпросът ми към теб е какво знаем, какво към този момент ние знаем да проследим парите. Парите за този ремонт. 23 милиона лева довели до 17 или там 16 човешки жертви.
Аз като продължение на това, което казвах, само да добавя, че ако пет пъти държавата в лицето на Агенция пътна инфраструктура не успяла да принуди изпълнителя да възстанови проблемите, които са възникнали по ремонтирания път по време на гаранционния период, да, то тя имала пълната възможност да го, как да кажа, не накаже, но да го изолира от останалите търгове, които провежда. Дори в момента компании от икономическата група на Трейс изпълняват много, ама много на брой поръчки, свързани с рехабилитация, ремонти и така натам на пътищата, кои прави впечатление на част от зрителите, които са от София, включително и последните ремонти около Софийския университет. Сигурно са видяли хора с жилетки на Трейс. Включително компания от групата изпълняват поръчки, свързани с разширението на Софийското метро. Аз един бегал поглед хвърлих върху поръчките, които се изпълняват в последните години, откакто управлява Борисов, т.е. от Борисов 1, но в икономическата група на Трейс е спечелила над 600 поръчки и проекти за над 600 милиона лева в метростроителството, над 380 милиона лева в ЖП строителството, N стотици на брой не съм ги сумирал в пътното строителство, включително и изпълнението на първия лот от удължението на магистрала Тракия още в първото правителство на Борисов при Плевнелев. Тоест, това е огромен бенефициент на средствата, които са отделяни от държавата и от европейските фондове за изпълнение на инфраструктурно строителство. Тези, тоест, пари, ако правилно ги сметнах, докато те слушнах, извинявай, прекъсната за секунда, ако правилно ги сметнах, говорим отново за около 1 милиард лева насочени към този холдинг или там каквото и да било, Трейс. Към икономическата група да. И към консорциуми, в които водещото участие е на компании от Трейс. Защото много често проектите за изпълнение на инфраструктурно строителство се печелят от консорциуми. Така е в метростроителството, така е да. Голяма част от... Не, то е логически обосновано това, защото непосилно е за една фирмичка да свърши тази работа. Точно така, да. И го правиш в комбина с други фирми, нали, ако си вършиш работата качествено, разбира се. Да, да. В случая важното е кой е водещия изпълнител, защото той в крайна сметка носи по-голямата част от отговорността, естествено и финансовата полза, така да го наречем. И какво искам да кажа? Не е лошо това, че пари, включително европейски и български, се насочват към инфраструктурно строителство. Много често се спори за това, лошо ли е, не е ли лошо. Моето мнение, разбира се, че не е лошо. Но лошото е това, което виждаме сега. Тоест, в последните дни, как да го кажа, толкова видимо изплува, очевидно за хора, за повечето хора изплува представата и тя стана съвсем видима какво всъщност представлява пътното строителство, рехабилитация, ремонти и както и да ги наричаме в управлението на ГЕРБ. То представлява, ето това представлява едно нищо, даже нещо повече от нищо. То представлява заплаха и представлява заплаха за човешки животи. Защото много са на брой ежедневни случаите, които са с катастрофи по пътищата, винаги е по-видимо и много натрапчиво, когато толкова човешки животи изчезнат буквално за един миг и то от някаква глупост, каквато е тази. Но толкова пари да бъдат похарчени и с неясно качество. А да. Неясното качество е причинено от липсата на контрол. И аз съжалявам, че трябва да обобща малко, ангро може и да прозвучи, но всъщност ние от събота видяхме какво представлява пълната деструкция, превръщането на контролните органи в България в руина, защото можем да бъдем сигурни, че това не е само в АПИ, и в останалите контролни органи в страната е така. Липсата на контрол, това, че те не изпълняват функциите си, да. Води до това, че ние вече
губим човешки животи. Нали? Тук не става въпрос за това, че губим пари, че губим усещането си за държава. Ние вече губим физически, губим хора и това е страшно. И ако допреди това говорихме, включително и аз може би съм използвал някакви витиевати за повечето хора термини, опити да обрисувам какво се случва в управлението. От събота ние го виждаме съвсем видимо, съвсем очеизвадно. Просто това управление убива хора. Да, щях да се пошегувам, но реших да си спестя шегата. Друг път ще припомням един прословут израз на Искров, любиме и на двама ни, предполагам и на мнозина, включително и от хората, които ни гледат, така български финансист, нека го кажем. Ами, Миро, мисля, че лека по лека можем да вървим. Да, два въпроса останаха, които според мен си струва да разгледаме. Първият е, бях чел, включително и тези дни от събота до днес, информация в медиите, свързана с политически обвързаности на въпросната групировка, нека го наречем в добрия смисъл на думата, не в криминалния, Трейс, с депутати, политици, близки около ДПС. Така ли е това? Могат ли да бъдат проследени някакви политически връзки, обвързаности, зависимости? Освен, разбира се, факта, че, както ти го каза, близо милиард лева са насочени към тази група, икономическа група, най-общо наричана Трейс, пари свързани с обществени поръчки отново в пътната инфраструктура на България. Можем ли, има ли данни, ти имаш ли данни, стигнал ли си до такава информация за политическа обвързаност на тази икономическа група с дадена политическа сила или политически субекти, личности? За да бъдеш играч от такъв мащаб в държавата, не трябва да имаме никакви съмнения, че това не се, поне в нашата държава и в сегашното управление, не се случва благодарение на много силна конкуренция, много голяма иновативност от страна на компанията, която и да е тя, да. И други фактори, които в нормална икономика биха били водещи. Така че без политическо лобиране и много силен гръб, такива поръчки, пак казвам, от която и да е, включително и от икономическата група на Трейс или от икономическата група на GP Group, която е свързана с господин Златев, няма как да се случат без политически контакти и много силно лобиране. Даже за момент се зачувах дали думата е лобиране, защото това е, си е директно възлагане или разпределяне. Държавата възлага и разпределя на определена група от компании, които могат да бъдат преброени на пръстите на половина ръка, даже бих казал не на цяла, които са бенефициенти на голяма част от финансите, които са изливат за строителство, инфраструктурно основно строителство. Така че директно на въпроса ти не бих обвързал с една партия. Бих казал, че това управление все повече става видимо, че то е съставено на базата на икономически интереси, а не на политически платформи. Така че една партия не бих свързал директно с една, но бих свързал директно с управлението. Не разбирам. И под управление имам предвид три мандата, защото все пак ГЕРБ управлява в различни, как да го нареча, плаващи коалиции в трите си мандата. Като започвам от това, че беше в първия кабинет малцинство, после управлява с помощта на Атака, после във второто правителство в разни други вече несъществуващи субекти и докато стигнем момента, в който сме сега. Да. И наистина последния ми въпрос, пак ще го цитирам, по-скоро ще цитирам данни от медиите. Трейс Холдинг, това за което говорим вече близо половин час с теб, са формирали ръст на печалбата 263%. Мисля, че става дума за последната година, защото тези данни, мисля, че се изчисляват на годишна база. Само ще отворя на скоба, че членове на надзорния съвет на Трейс, академик Антон Дончев, професор Николай Михайлов, който е шеф на катедра пътища в Университета по архитектура, строителство и градостройство и други известни публични личности. Ти как би коментирал това за тези 263% ръст на печалбата, при условие, че ще си позволя, макар че отчитам, че това е некоректно сравнение, екстраполация е по-скоро некоректна, но все пак говорим за 23 милиона лева, инвестирани в кавички, казано, нали, в пътно строителство, които
доведоха до, както ти каза, нали, вече корупцията убива, буквално убива, нека го кажем, до 17 или там 16, не съм сигурен последната цифра каква е, последното число какво е, нали, броя на жертвите от инцидента край Своге. Ако увеличим пропорционално тези 23 милиона до 1 милиард близо, насочени към същия този холдинг или тази икономическа група, мисля, че логиката, нали, на тази екстраполация, числата на жертвите потенциалните, които ще доведе, именно отчитайки факта, че 5 пъти тази група не е извършила ремонта необходимия, видимо от клипчето, което пусках до преди малко, се въртеше, нали, като фон на нашия разговор с теб, дори не са направени необходимите тестове, тези съоръжения, крайпътни съоръжения, мантинелите, да са достатъчно здрави да спрат един автобус с тези параметри, с не много висока скорост, въпреки че на клипа теста е с 70 км в час, 13 тона. Та мисълта ми е такава, какъв е твой коментар на тези 263% ръст на печалбата? Аз директно признавам, че не знам за какъв период е засечено това. Напомням, че Trace Group Hold е компанията майка, да го наречем, или основната компания, която е в центъра на икономическата група, е публична компания. Тя публикува отчети на 3-месечна база. Опасявам се, че това е някакво сравнение на 3-месечна база спрямо предходна. Не знам, това е мое само предположение. Ако е на годишна база, това е огромен ръст. Разбира се, най-вероятно се дължи на спечелени N на брой стотици такива проекти за поддръжка на пътища. Тук е добре да отворим скоба, че това не е само пътностроителна компания или група. Това е група, в която има компании, занимаващи се с пътно поддържане. Пътното поддържане в последното предходното, извинявам се, правителство на Борисов, разходите за пътно поддържане нараснаха няколко пъти. Това е добре да го акцентирам, че средства държавата отделя не само за пътно строителство, но и пътно поддържане. И това пътно поддържане всяка година струва все повече и аз много се надявам, че причината е да бъдат отделени пари за качествени ремонти. Обаче ставаме свидетели на това, че пари се отделят, но качествени ремонти няма всяка година, но много се повтарят. И резултата от това видяхме преди два дни какъв е. И ако мога да поправя, не бих казал, че корупцията убива. Аз съм повече на мнение, че е по-коректно да казвам, че управлението убива. Защото това управление е не само символ на корупция, то е пропито от корупция. И не съм убеден вече, че корупцията е дума, която е пълна със съдържание. Защото всяка една дума в себе си съдържа някакъв смисъл, докато вече самото управление не съдържа смисъл. Така че... Окей, нека да... Аз съм съгласен с теб, че той е пропито от корупция. Ще те допълна само, че според мен е и създадено от корупция. И като синоним на тази корупция бих използвал един друг термин, който е абсолютно приложим и понятен, разбираем за всички, клиентелизъм. Клиентелизъм, да, и шуробаджанащина. Според мен това е, което наблюдаваме в момента. Пак ще повторя факта, че 5 пъти очевидно агенцията е бездействала АПИ, пътната инфраструктура. В смисъл, айде не бездействала, но не си е свършила работата, защото ако една фирма застрашава по този начин националната сигурност, сигурността, личната индивидуална сигурност на всеки един български гражданин, който... Аз съм минавал оттам десетки, може би не, но една дозина пъти съм минавал по този път. Вероятно и ти си минавал. Сигурен съм, че трудно ще намерим български гражданин, който пътува, нали, редовно, регулярно, който да не е минавал по този участък. Тоест, сигурността на всеки един от нас е била застрашена, включително и за последните години, откакто тази поръчка тече, нали, от първия мандат на Борисов, нали, тези неща се случват там. Тоест, това, което искам да кажа е, че за мен абсолютно съм съгласен с тази поправка, която ти казваш, че властта вече убива в България и това не е популистко изказване, това е самата реалност. Тези 17 жертви го доказват. Колкото и да звучи трагично или цинично, дори това е самата истина. За мен най-страшният извод от цялата тази трагедия е, че доверието, ако е съществувало в институции и контролни органи в страната, е окончателно убито. Да. И всеки един човек, който тръгне, наложи му се да пътува, вече ще бъде изправен пред въпроса: аз по пъти, по който ще мина, инспектиран ли е? Как е инспектиран? Как е ремонтиран? Асфалта, дали има добро състояние асфалта, да?
Да, и след това държавата, дали там 5, 6 или 10 пъти не е направила предписание към някого, който да отстрани нередностите, обаче те не са се случили. Защото аз не и мога между да се другото, представя, пак ще го че повторя това. единствената отсечка в България, по която АПИ е имала забележка, е точно тази, в която се случи тази трагедия. Да. И ако АПИ иска да внесе каквато и да е, макар и минимална доза доверие в работата си, най-нормалното е да обяви кои са всичките отсечки, по които тя има забележки, имало е забележки и те не са отстранявани. Кои са компаниите, които продължават да не ги отстраняват, защо, колко време продължава това нещо и какви са конкретните механизми, по които се подобри безопасността по българските пътища. Да, това е много интересно заключение на нашия разговор. Предлагам да го приключим така. Наистина, може би може да се направи под формата на журналистическо или заявление за достъп до обществена информация. Какви други подобни места, участъци в България има, на които АПИ е правила предписания на еднократно за ремонт и тези предписания не са били спазвани. Скъпи приятели, това беше днешния ми контракоментар с моя приятел Мирослав Иванов, който е икономически журналист и пише за сайта Transmedia. Темата е трагична и тъжна и със сигурност разговорът ни беше провокиран и поне в моя случай, а и Миро започна с тези няколко думи, от нашето съчувствие и състрадание към роднините на жертвите и към всички пострадали при този инцидент. Това са неща, които хубаво е да не се случват, но така или иначе се случват, те са трагични, но, както говорихме и с Миро, властта в България убива, буквално убива, и това не е популизъм, заради бездействието си, заради неспособността си да накара кръга от фирми около себе си да изпълняват минималните изисквания и да гарантират сигурността на българските граждани, в частност сигурността на всички тези, които пътуват по българските пътища. Ще припомня нещо изключително важно този разговор и с това да приключим. Близо 1 милиард лева са насочени от обществени поръчки към точно тази групировка икономическа Trace, която 5 пъти подред не изпълнява предписание на държавата за ремонт на един пътен участък, отнел живота на, мисля, че са вече 17 души. Дано да греша, дано да са по-малко, но мисля, че става дума за 17 души. Скъпи приятели, това беше днешния контракоментар. Много ви благодаря, че бяхме заедно. Споделите това видео. Благодаря и на Миро за това, че беше с нас тази вечер.